5 звезди с свръхестествени преживявания. Клой Кардашиан. Клой Кардашиан разказва невероятна история, свързана с извънземни. През 2015 тя и сестра и Кендъл Дженър стават свидетели на интересна гледка над Нью-Йорк. Искрящи странни светлини се вихрят в небето. Впоследствие, американската армия излиза с изявление, че странните светлини са били част от предварително планирано ракетно учение, но Клой остава скептична. Какво очаквате да кажат? Очевидно няма да признаят, че е метеоритен дъжд, нали? Аз обичам теориите на конспирациите, така че оставете ме да се насладя на момента, коментира Кардашиан. Ема Стоун. В интервю през 2014 година актрисата Ема Стоун разказва за своите преживявания, свързани с духове. Красавицата твърди, че се е срещала с призрака на отдавна починалия и дядо. Тя разказва, че духа оставял монети на случайни места, а на въпроса дали има доказателство, че е той, Ема Стоун отговаря, че просто го усеща и е сигурна в това, макар че никога не го е срещала приживе. Това не е нещо логично, това е нещо магическо, казва актрисата. Матю МакКонахи. Матю МакКонахи разказва забавна история за дух на име Мадам Бул. Актьорът твърди, че Мадам Бул най-нагло се настанила в дома му в Холивуд. МакКонахи разкрива, че му се наложило да отстоява позицията си пред нахалния дух. Дори се опитвал да говори на призрака, като му казвал, че може да се разхожда където си реши, но трябва да е наясно, че актьора също ще си живее тук и няма намерение да се маха. Гости на актьора също са усещали присъствието на Мадам Бул, като често казвали на МакКонахи, че на долния етаж някой се разхожда. Впоследствие, миролюбивия призрак спрял да се появява, а Матю твърди, че Мадам Бул му липсва и нейната стая му е станала една от най-любимите в къщата. Ариана Гранде. Красавицата Ариана Гранде открито признава, че вярва във всякакви паранормални теории. Тя разказва в интервю, че дори е срещнала демони по време на посещение на гробище в Канзас. Пътувайки към гробищния парк, тя разказва как започнала да изпитва странно нервно чувство, а приближавайки се към крайната дестинация, започнала да усеща силна миризма на сяра. На всичкото отгоре, колата започнали да се появяват мухи, за които не било ясно откъде са влезли. Певицата се оплашила, тъй като според нея това били знаци за демонично присъствие. Решила да направи снимка на мястото преди да тръгнат обратно и за нейна изненада на снимката имало три размазани демонични лица. На следващия ден започнали да й се случват странни неща. Чувала шепоти и имала странни видения в червени форми. Това накарало Ариана да изтрие снимката, с което странните случки приключили. Майли Сайрас. Майли Сайрас и сестра й Ноа също са преживели свръхестествена случка. Майли разказва, че по време на турне в Европа през 2009 били отседнали в апартамент в Лондон. Беше наистина зловещо, казва певицата за странното преживяване. Една вечер Майли си почива, докато сестра й си взима душ. Всичко е спокойно, докато певицата не чува писък от банята. Майли влиза на бегом и вижда, че водата от душа рязко сменя температурата си и започва да изгаря сестра й. Крана за топлата вода беше завъртян, но сестра ми каза, че не го е докосвала, разказва младата певица. По-късно Майли също влиза да си вземе душ и вижда образа на малко момче, седнало в мивката. Впоследствие, Майли разбира, че преди години в сградата са живели възрастен мъж и неговия син. Сайрас вярва, че е видяла именно момчето в банята си.